Да, Славки. Здравей, братче! Искаш ли, че дойда у вас на гости и да видя малката? Тя вече не е малка, но нали сме се виждали 20 години, май минаха. Да, няма проблем, ако искаш ела. Само че към колко часа ще дойдеш. Ако искаш, то сега е 3 без 10. Може да дойдеш сега. Айде, идвам с колата. Чао, чао, целувки. Айде, чао. Той там нещо да взема, после ще ходим в мола, нали? Да, разбира се. Ама хайде побързи, защото аз имам и после среща. Здрасти, Лели, Славки, ти си дошла. Магазинът беше затворен. Явно правят ремонт. Разбирам. Аз отивам в стаята си да се Дойдох тук оправя. да си поговорим малко и после да ходим на може да имам важна бизнес среща. Добре. Какво правиш, ме Патко заспала? Не съм Патка, но бях заспала. Да, ти беше заспала, но защо в моята стая? Тук намерих легло. Що после не легна в спалната на баща ми? Хайде, Маш! Айде, Леля Славка ни е дошла на гости. Ставай да готвиш манджа. И тук да не си някаква още си камерерка. И сега какво правите с Тони тук? Нищо, какво да правим. Тони ти как се гадже, тук какво прави? Добре. Ама Гадже. Не. Имаш гадже ли? аз отивам да клерепа. Остай Има това. тя гадже, аз съм не виждала. Днеска коя дата сме чакай да видя? Ние сме 2 април, ма камерерката има рожден ден. Камериерче, честит рожден ден, ма! Благодаря, ма! Ми викай на ма, ей! Много неучтива камериерка имате. О, той е време да ходим на мола, викай, той ние да тръгваме, аз имам кой ще ви закарам. Трябва да изземем някакъв подарък. Само да кажа Нещо от на левчето. Ниля да изчисти тази туалетна. Хайде, хайде. Айде да Нека да тръгваме. тръгваме. Ама чакай, че. Добре, да приемам твоята кола и може ли на връщане аз да карам? Разбира се, момиче. Ама твоята Тя няма кола... книжка, как ще й позволяваш? Ама спокойно, тя голямо момиче вече. Ти какво знаеш, бе? Стане ти, че не знаеш ти. Добре. Аз съм Силвия Какво става това? и днес, Това не са ли съседите? Дайте да видим. на които къщата е била запалена. И днес ще интервюирам тези бедни хора, на които е била запалена къщата. Или по-скоро вторият етаж от къщата на тях и някои други хора. Така, Натали, кажи какво ти е мнението за това нещо и как ще се оправите, може би, в бъдеще. Как мислите да се оправите в бъдеще? Няма къде да отседнем за сега. Хотели нещо? Нямам достатъчно пари. Чакай, може да си в класа, ли може тази... Аз съм в ефир! Да, в ефир сте, госпожи! Здравейте, само Нищо, да ви кажа, ама- че живея в съседната къща и съм голяма почитателка на... Еди какво си? Да забравяйте, попитам дали... За люха на госпожица. Бизнес среща! Разбира се, че може да отстанете. Качете се на 2 етаж, там е свободно. Благодаря. И така, видяхте репортажа ни за... Абе, аз ще отида да взема яхта за всеки Добре, случай. ние да се качваме в колата. Ами може да се качвате в къщата. Има ли някой в къщата? Еко! Тя кажете! Здравейте! Здравейте! Извинете, че стиг малко. Какво правите тук? Какво правите тук? Попадахме къщата и не позволих на това. Настанявайте, сега ще ви изготвя боб, фасул, тук. Нещо за господина да приготвим. Кехчета може ли? Добре, може. Алкохолни или безалкохолни кексчета? Безалкохолни. Хубаво. Трябва ли ще? Да. Добре, чайте да сметна. Чайте, забравих, че тя цифра. 5,99 на месец. Супер. Втория етаж. Втория тя ще е надясно по стълбите до кинефа. Добре. Приятни изкарвани и да ми плащате тук и найма. Добре. Боже, сега безалкохолни кексчета трябваше да купя. Не знам какво. Аз съм излуча алкохол, няма да ги правя с алкохол. Добре. Сега го метна и тук. Ох, хръста ми.
че е рано сутринта. Нека да започваме. Купиш тук да изчистя плотна за работа. Ми чистя. Да кажем, че е изчистено. Тъй. Да включа блендера в дупката. Коя дупка? То тук има много дупки. Може би в и тая. Ми пъхнал го там. След което следва брашно. Ама че аз трябваше да го спра. Трябваше да го изключа! Добре, вече го изключих. Така, сега да сложа малко мляко. Така, да сготвим. Чай да сложим малко препарат, белки ми да отворя, да отровя и за да бъркам си думите вече. Така, стрък чемента откъсната от мухала на шкафа. Така. Вече всичко е тип-топ. Сега капачката си го връща. Сега ще ги сложа да се пекат. Метни препарат, ма! По-точно бъде следващия път! Така. Добре, бе! Митке, бутилката ти върна. Благодаря, ма! Така, да сложа малко ванилика и да ги изпека. Така, сега да ги опека. Сега да се почати малко. Той космонавтите. Сега да се почати. Ала, Митке! Митке! Такова кекчета. Надявам се да ви харесат на всички. Нали? Така. Добре. Апа. Чак, Митке. Какво правиш? Благодаря ти за препарата. Боже, кекчетата ми, Марийке, чакай! Митке, ма. Снима! Сидяла водата! Да не съм това кекчета, всичко подпали тук. Те са готови. Опекал съм и рецептата. Нищо. Така. Кекчета готова ли са? Да, чай малко! Да ги снимам за Инстаграма. Добре. Ето, заповядайте. Благодаря. Слушах малко от ония мениш препарат. Надявам се да ви харесват. Колко хубава стая. Хайде да изпробвам. Аз ще с пробирка. Прашките ми. Хайде, мили. О, боже мой, какво правите? Давай. Не мисля, че е добра идея да караш ти.
Татко, успокой се, вече съм голяма и ще карам шофьорски курс. Не виждаш ли какво хубаво младо момиче? Гаджето и не може само то да я кара. Ага. Щом казваш. Нали имаш гадже? Знам, аз те видях онзи ден с един на пейка. Какво имаш гадже? Аз защо не знам? Не, ми е гадже. Приятел ми е. Момиче се нуждае да се поглези поне малко. Маникюр, педикюр. Да взема кръговото само. Ние го взехме вече. Добре, нека да продължаваме. Мразяки тия малки мостове, никой не може да се вкара вътре. Една кола би битка зад нас. Абе, кой би биткаш? Аз малко битка няма. Не дей се ядаса, това е най-важното. Толкова инстинкт са произлезнали от това нещо, Боже. Важното е да бъдеш красива докато караш. Не, важното е да се... Къде ви са коланите на всички? Безпокойно! Веднага кола на Леля Славки и ти гледа. Коланите. Чакай, че ще... Аз моя отзади съм го измъкнала, ма карай. Вие трябва да имате колани. Чакай, че не мога... Ако не спре полиция... Леле Славки, дръж Ако не спре полиция, ще волана. ме губят 5000 лева. Първо, че съм дал ти да караш, второ, че съм без колани. Иди, просто иди. Айде. Готов. Отбежи се назад. Базикамба. Айде, давай. Да, Баща, че да. много се притеснява от малък такъв. Дай да пусна Криско, той е моят човек, аз. Има ли пожари? Мразя тази песен. Има ли пожари? Има ли пожари? Има ли пожари? Парай това! Лъжи за мен си чувала и си се чудила. Така ли е, такъв ли съм? В моя кръг си се бутала и си се фукала, че аз по тебе глътнал съм. Скандалната ти фигура те прави сигурна. Добре, виж ако той отзаре, как... Баща ми виж как се бъде, чакай да му препеча пътя. Не, внимавай, ще се блъснем. Спокойно. Удари ни задната броня. Ще види, той е. Това че... Какво става тук? Какви са тези писъци? Нямаше алкохол. Телефон ми звъни. Да, Стаско. Вратата ни е била отворена ли? А Нелия не е ли заключила? Ох, Фанелия, мразя я. Лело, знаеш... Какво? Какво? Добре, бързо бъди се на 911. Какво? Прибираме се. Какво Обръщай става? към вкъщи. А Нелия е била нападната с нож. Какво? Бързо! Трябва бързо да се приберем. Бързо, то ни трябва да обръщаме, защото може да е постреляла. Бързо, обръщай към къщи. Внимавай!